свали в дяволите да не ги убие. Те нали не пейки, ще ми лъпят, ще ми правят на левици. Фирма Трей, правим магистрали. Работи се очаяха. Дайте вино, че изгоряха. Дай му чука пине. Чакай едната чаша. Ма нищо карай по две, бе. Две вино, бе. Не знае. Хай гледай. Хай да полеми тротец. Евгения, вино. Не мога да минават. Какви правят път? Вина. Какво правиш? Правят път? Правим път за витари. Малко ще мини асфалт, полагаш та машина. Да. Много е, отива. Аз се насъщам как много, но кашкала реш. Той лянто кеки намираш. Какво е там, бе? На пале, бе? Колко много е? Да постиш? То там, пале, бе, и тук поста. Няма да се пале, бе, сега ти оттам да тръгва. Така ще вам колко полигато, сега ще го направя. Где е запас? Чакай, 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 Погли, тук караш, равно те, караш страшно бе. Е, брат, от е там страшно да бъде набори. Е, ти казвам. Карай, фърляй там на кълта и това е. Да, била. Определено трябва да прати, вие го правите. Да. Любимата чашата. Не му кажа, тук става изведнъж рязкошек. Много искаме да махнем рязкото. Евгения, сега колко ще ми сласката за твърди знания? Да видиш, че изстанал магистрала в момента. Пробвай го. Майчето звъни. Там вече е толкова тук. Я чая видя. Чакай, само да те питам сега. Колко човека да слушам аз точно в момента? Ми трябва да знам колко човека вървиш. Оттам почнем някакъв така да правим. Тук вземе да пустиме надолу. Добре. Ще стане бомба. Добре. Колко скупай, аз трябва тук да се взимам да правим. Сега ще шуаска какво ще го прави. Гопе, ате, удри само едно косо гълчете и самани да затъни една ласка ниска. Всичката гаска, уяне! Тя не че и много, ма. Дай назад и обратно. Или ga засилвай тая скрап, или ga остави на паркинг пак. А тя не може превърти гумите. Чакай, бабу, чакай. Тя може да превърта гумите.